спорта, естествено, образованието на детето и как така, сформирането на характер е в първите няколко години. Добре, не искате ли да ви покажа един прекрасен пример? Първите години, да, извинявай. Нищо. Един прекрасен пример за едно прекрасно момче, наистина разкошно момче. Габриел Кларк се казва, той е на 12 години и още от 3-4 годишен започва да се занимава със своето хоби. А неговото хоби е дърводелството. Може ли да си представите? Той е запален от своя дядо. Да върши най-различни работи с дърво и прави наистина прекрасни неща. А като всяко момче на 12 години, той естествено иска да има последователи в социалната мрежа. За съжаление, неговите връстници намират това му занимание за не толкова интересно. Погледнете го какъв сладур. Не толкова интересно това занимание. И съответно той няма много последователи. Имал 6 последователа, глупичкия само. След което баща му, пак в същите тия социални мрежи, моли хората за малко подкрепа към неговия син, като показва това какво се върши, самия него го показва. И в един момент, за кратко време, този човек, той се надява поне на 60 да бъдат последователите. За кратко време той събира 225 хиляди. На всичкото отгоре получава и 20 хиляди поръчки за неща, които са направени от него. След като има такъв успех, това сладко прекрасно момче решава да направи нещо благородно. Прави една купа от дърво и отстрани слага два канта, съответно с цветовете на украинското знаме, синьо и жълто, и обявява за на търг. Като много се е надявал да може да спечели поне 5000 паунда. Ще ви кажа, че до момента 150 000 паунда е оценена тази купа на този сладур. Ето ви нещо добро, ето ви един сладур в тази възраст. Може ли пак да го подкрепя с примера на родителя, който всъщност малко е така подбутнал цялата тази история да се случи, нали, с призив, пак подкрепата на родителя, с желанието детето да успее. То не е само призив. Първо, той от дядото е било научено, второ, той е било подкрепено в едно начинание, което не се одобрява от неговите връзници. И за това казвам, ето тук е семейство. И какво се оказва, уважаеми зрители? Снимаш се гол, правиш му цунки, джуки, не можеш да направиш 225 преди, както не направиш от рабите. И ти я правят. По-трудно. Много трудно. Това е, защото се занимава с един изключително благороден занаят. Нека не забравяме, че и занаята на нашия спасител е бил точно така. Точно така, да. Така е. Това, което ме впечатли, че на това дете... На баща му по-скоро. Не баща му, да. На нашия спасител. Да, на Йосиф. Но на една такава крехка възраст му се е случило нещо много хубаво и то в крайна сметка решил да върне услугата по някакъв начин на света. Това ми направи впечатление и сега искам да ви разкажа една подобна история. Тя се развива в Съединените щати, но може да се развие във всяка друга точка на света. Героят в нея се казва Зак Скал, който на 16 годишна възраст е много проблемен тинейджер, започва да пие алкохол в така много неприятни размери. Явно неговите родители не обръщат внимание на това явление. След това започва работа в един комедиен клуб. Там се занимава с партита, среща с грешните хора, развива наркотична зависимост и на 28 години той е буквално на ръба на смъртта. Каро, че вижда в огледалото един ходещ мъртвец, органите му отказват, черният му дроп е... 28 години. Да, черният му дроп е абсолютно на предразпад и му казва, че 6 месеца трябва да изкара трезен, за да може да се класира за трансплантация. Лекарите не вярват, че той е способен на подобно нещо. Той се оттегля в планината, в семейния дом, където виждате тези трима сладури, Тед, Бък и Мътли, ако мисля, че се казваше Марли, извинявам се, ми подсказва в хото, третото кученце. И на него му правих впечатление как на тези кучета ме все тая той как изглежда. Той наистина изглежда от 63 кг е тежал тогава, изключително жълт с подотини под очите. Но те са го обичали, е получавал тяхното внимание. В крайна сметка той успява да се пребори, да се стъпи на краката и решава да върне това добро, което е получил, прави приют за и организация за подкрепа на бездомни кучета през 2009 и в окръга, в който я прави, Кърн Каунти, Калифорния. По това време 80% от кучетата в приютите в крайна сметка са били евтанизирани, защото никой не ги иска. Днес, благодарение на този приют, 10% от кучетата едва си отиват, а другите получават своят щастлив
край и ето как едно животно буквално може да спаси живота. В щатите, мисля, сме говорили това нещо, се обръща много по-сериозно внимание на влиянието едно животно на теб. Там и може да си вземеш emotional support animal, което е животно за емоционална подкрепа. Ако имаш някакво психическо разстройство, имаш право да си вземеш буквално камила, пуйка в ресторант, където по принцип да, не биха те пуснали. Аз мисля, Жоре, че не става дума толкова за животно, колкото за любов. Просто абсолютно, трябва да има любов. Дали идва от животно? Да, дали кажа, да. Просто любов? Става просто в случая любов, било да. Животно, окей. Okay. Животното да. Също помага. В случая е било животно. Ама аз предпочитам човек да ме обича така. Ама хората не обичат безусловно както обичат. Обичат някои. Ами трудно, не на 100%. Обичат как да не обичат? Ето сега ще ви кажа за една майка, която обича безусловно нейното семейство, нейното детенце и за това на около 2 седмици пропътува 450 км, близо 10 часа, за да стигне до хранителен магазин, да напазарува и да се върне обратно. Тя живее в Австралия, на доста отдалечено място и най-близкият магазин е на 450 км. И тя иска, не иска, за да напазарува, за да сготви, за да има мир и хармония в семейството. Пътува на седмица, две и така, наистина аз се чудя. Аз имам магазин до нас, хора, и някой път сме домързява и го взимам за даденост. И викам, аз сега ще отида. Хората не ги взимат тези неща за даденост. Много е странно да нямат в близост, в смисъл най-близкия магазин на 450 км. Виж там, където живее. Понеже съм била в Австралия, там пространствата са гигантски празни пространства. Просто не можеш да си представиш. В средата е една грамадна пустиня, празна. Да, именно. Цяла Австралия. За така, че е покрай брежието има живот. Абсолютно. Средата, прекосяват се граници. Всъщност тя публикува видео, което стана много популярно в социалната мрежа, точно докато преминава границата и се прибира или отива. Има две видеа, в които каза, сега ще отида да напазарувам. А само тя ли живее там? Няма ли? Да, ли? Да. Се обединят. Някакво имение. Предполагам те, на повечето случаи тя кънтри певица, живее с мъжа си, имат едно детенце. Сигурно е много популярния страх от феновете, за това се усъмотива там далеч. Но пък си мисля, не искам да, как да кажа, да опоручавам тази история, защото наистина прекрасна е тази, нали, как да кажа, воля за да прави добро за семейството си, но си мисля, не може да си засъди една леха с краставички дома и да си вземе. Може да не никне, да, ако в тази пустиня, може да не никне. Между другото, там много масово си отглеждат, особено аз съм казвала, тук вие ни се смяхте, гледат си зайци. Тя може да си сложи зайци в клетка и да си гледа зайци. Добре, че не праща детето си до магазина. Може ли малко на по-духовно ниво да вдигна разговора, колеги? Опитваш се. Да. Обикновено коментираме, че взимаме зададеност хората до нас. Но и дори такива неща, дори когато ти се взима от бита, толкова сме свикнали, че ги пренебрегваме. Дори за една кола, ти всъщност вместо да благодариш, че тази кола те премества от една точка до друга, ти, ай, сега трябва да я пълна с бензин, сега трябва да плащам каското, нали, почвате. Това е мисленето само на жената. Това беше духовно извисяване. Благодаря, че Роми разбрах, че това беше автомобила си. Извисим духовно след рекламата, когато отново отиваме в храма.